Здравей, Стели! Добре дошла в нашия подкаст Project Fit Пълна промяна. Изключително съм щастлива, че точно ти си нашия трети гост, но всъщност ти си първия човек на Project Fit. Добре дошла! Здравей, Рони! Абсолютно удоволствие за мен, защото знаеш какво означава за мен Project Fit. И не знам дали съм първа или трета, но и двете числа страшно много ми харесват. Факт е, че от край време аз съм в Project Fit. И нямам никакви намерения да си тръгвам. Ние не те и пускаме. Добре, сега разкажи първо коя е Стела и въобще малко повече за теб самата. Всъщност, това са много личности събрани в едно. Много зависи кой стои срещу Стела и кой какво отключва и кой какво натиска в нея. Но като цяло аз съм един, бих казала, нормален, обикновен човек, семейен, на средна възраст, с вече голямо дете. Аз съм човек на предизвикателствата, човек на промени, човек на пътешествия. Много мразя статиката, не ми харесва, но в същото време съм много лоялна когато започна нещо и в приятелствата си, и в любовите си. Аз съм много лоялен човек, много постоянен в това. Но умирам да имам предизвикателства и цели. Значи само с едно нещо не мога да се съглася от това, което каза, че си нормален човек. Нищо нормално не виждам в теб. Така, да, доста често го чувам напоследък, което означава, че собствената ми преценка може би не е съвсем правилна. Но се надявам, че в положителния смисъл на тази облудост и втораченост, която имам. Добре, разкажи ми как изобщо се започнаха нещата с теб и Project Fit, как разбра за Project Fit, ти си в залата доста отпреди аз самата да бъда там. То при мен всичко в този живот се случва светкавично. Храс-прас. Разбрах от моя колежка, тя вече не е част от Project Fit, казва се Йорданка Костадинова, дълги години беше, но след това живота я завя, така да се каже, в друга посока и в момента няма физическото време за спорт. Благодарение на нея. Тя беше много настоятелна, тъй като след смъртта на баща ми, аз имах един много дълъг период от повече от 5-6 години, в който качих рязко много килограми и не можех по никакъв начин да ги сваля. С безброй опити, всички видове кросфит, хранене по зона, кето хранене и не знам се още какво. Тя беше много настоятелна и аз вече обезверена след толкова години опити казах, това вече много хора съм го споделяла, къде един 26 годишен младеж ще ми помогне то, кой ли не можа, кой ли не се пробва, явно няма станат нещата. И тя въпреки всичко беше супер настоятелна и една вечер на шега, първо беше за мен предизвикателство, като намеря залата, докато паркирам, и слязахме и аз много рядко в живота си така от раз харесвам човек, обаче обикновено харесвам ли го завинаги и много рядко някой може да ме респектира. Но в този случай, първо, тази възраст 26 години за мен изобщо не успях да я видя вече, а видях един доста зрял и доста интелигентен и ерудиран млад човек. И двамата така успяхме да се провокираме помежду си взаимно и къде на шега, къде не. Да се мачнете. Добре, хайде, ще пробвам, пък да видим, да ти докажа, че няма да стане. И сега вече след 5 години и половина мога да кажа, че всяка вечерна тренировка аз казвам, не, това не е за мен и той всяка вечер излиза прав. Това е Станислав Златарев, няма нужда да му споменавам името. И всъщност от ден едно, от миг едно, той ми е доказал, че каквото и да кажа, той е прав. Затова аз безрезервно му вярвам и с каквото да се захване, смятам да го следвам. Така се озвах в залата, малко дори напукна самата себе си, а то взе, че така звучи. Да, точно, напукна самата себе си, защото аз бях сигурна, че нищо няма да се получи и този път, но то пък взе, че се получи. За съжаление, минавам през различни фази и се получава и 2, и 3 пъти да качвам, да свалям, но въпреки всичко аз знам, че... Важното е, че не се отказваш. Не. Това е разковничето на нещата, според мен. Да, имам големия късмет да има кой да ме търпи. Защото можеше да нямам този голям късмет. Така се озвах в Project Fit и доста хора около мен също научиха за Project Fit. Но в крайна сметка Project Fit, аз на всички казвам, това не е фитнес. Това е съвсем различно нещо, това е клуб, концепция, както иска всеки така да го нарича. И ако ти не си готов за това нещо, няма смисъл. Аз съм си го почувствала, че това е моето и съм убедена в това. Чувствам се абсолютно комфортно. Дори някога на шега казвам, че аз предпочитам да отида в залата, отколкото да се прибера в къщи.
защото с всички хора, с които се срещам, са изключително приятни, атмосферата е чудесна. И по някой път също така се шегувам, идвам на фитнес, за да си почина. Нямам предвид физически, имам предвид така емоционално просто да разтоваря. Какво беше оня лав, всичко хубаво е солено, нали? Под сълзи, море, ние тук сме на пота. И някой пъти сълзи. Ами случва ми се и това в залата. Да, случва ми се по-скоро от слабост, по-скоро от някой женски период в месеца, нещо да съм емоционално дестабилизирана, но като цяло това е било много редки случаи. За мен случаите свързани, спомените ми свързани с Project Fit в и извън залата, във всички неща, които се случват в Project Fit. Имам предвид партитата, забавленията, свързани. Това ще те питам после, това е отделна секция. Добре, обаче кажи ми по-скоро каква е разликата чисто в атмосферата, когато започна и към днешна дата? Какво се е променило, ако щеш в самия Станислав, ако искаш в целия екип, защото ние преминахме през доста така метаморфози, свързани с екипа на залата от ден едно до ден, не знам кой сме в момента, на година 6-та. Каква е разликата така най-осезаемата, която намираш? Най-осезаемата в самия Станислав, ще трябва да говорим 3 дни какви промени са настъпили, защото те бяха безкрайни. Аз това най-много адмирирам, защото това е най-правилното и най-логичното всеки от нас да се търси промяната. Те при него са позитивни, ама аз и човека Станислав 2019 и човека 2024 и човека 2029, аз ще го обичам по еднакъв начин. Но като принцип на тренировка, не знам какво да кажа. Имам чувство, че някакси повече се адаптира към всеки по-отделно, към неговите нужди. И аз това забелязвам. С храненето мога да кажа, че също намирам голяма разлика, защото в началото беше една идея по-краен, нали, в ниски калории, след което може би самият той мина в една по-балансирана своя версия и оттам и неговите режими станаха една идея по-балансирани. Но иначе като това пък, което никога не се променя, е абсолютната му удареност и абсолютно знае какво прави, защо го прави и как го прави. Просто... И гадната му педантичност, да не няма само комплименти. Много е педантична, ама за сметка на това пък тази педантичност да държи в една наистина топ форма и без контузии, и без да имаш наранявания. Минаха различни хора, като екип, като треньори имам предвид. Това, което беше специфично, че всеки един от тях, разбира се, нищо лошо за никой не искам да кажа. Разбира се. Те са страхотни хора. Всеки един е допринесъл за това залата да се развива. Но беше много, всеки тренираше по свой си начин, както той ги вижда нещата. Доколкото в момента, тъй като моят син тренира в другата зала с Ники, това, което виждаме, че общата концепция на двете зали вече е абсолютно единна. Всичко се случва еднакво за всички трениращи в Project Fit. Така е. Това е, което аз виждам. А я кажи за Нико, да кажем на зрителите ни, нейният страхотен син, както вече те ли каза, тренира в другата зала, защото имаме 2 зали, при треньора Ники, при Адаша си, така че кажи ни каква. Първо, като се приберете вкъщи, разказвате ли си нещо, как мина на единия тренировката, на другия и защо, как го усещаш, защото нали, той не е дете, който да е такъв супер спортист от малък, нали, да е супер вглъбен в това нещо и така нататък. Как го запали по това нещо? Защото много е готино да палим младите хора всъщност към спорта. Истината е, че моят син, откакто се е родил, има проблеми с килограмите, но всъщност той от много ранна детска възраст не е спирал да тренира. То беше футбол, карате, плуване, но това, което примерно на мен ми прави впечатление, е, че той не е групов играч по принцип, той е индивидуалист. И когато го заведах още по време на пандемията, на една така тренировка от немай къде, на него много му допадна, защото той е по-интровертно същество, той е бавен и спокоен. При него динамични спортове не му се отразяват добре, не му харесват. И в фитнеса първо, че тренира самостоятелно, второ, че тренира бавно и спокойно. Мисля, че това са основните предпоставки. И третото, което е най-важното, че той толкова бързо постигна резултати, който го види, всеки е впечатлен от неговата визия, че това му беше най-големия мотиватор. И не на последно място, това, което виждам, той изпитва невероятен респект към Станислав и към Николай. Той ги уважава, слуша ги, много е внимателен. Има си все още пубертетските, тинейджърски забежки с пица и сладолет.
но въпреки това е постоянен в спорта и е дисциплиниран. Харесва му и цялостната атмосфера, харесват му хората, с които тренира, другите момчета и момичета. Просто и при него, както и при мен, цялостната концепция на Project Fit е нещо, което му пасна. И това, което казваш, много е важно според мен при подрастващите да има такъв авторитет. Не само мама, тати, баба, дядо, ами наистина човек, който да ги възпита на някакви навици, на някаква дисциплина, защото това все повече липсва в обществото ни като цяло и въобще точно при тинейджерите е изтървана работа. Така че според мен е супер децата да започват нещо такова. Било той не в супер ранна детска възраст, ами когато са си усетили момента. Затова аз много се радвам, че Ники е при нас. И наистина промяната му е очевидна. Да, очевидно и той се чувства много добре. Той наистина се чувства много добре и ходи без абсолютно мрънкане, без нищо да казва. Дори в момента с неговия треньор се споразумяли, като паднат температурите, допълнително да кара колело. Мотивират се един друг. Да. Аз като твоя приятелка на първо място знам какъв ни е скапания проблем на нас да бъдем в топ форма и това е храната и основно сладкото. Така че кажи ми, там как се справяш? Там как вървят нещата? Защото аз по принцип имам проблем с емоционално хранене, което смятам, че много хора страдат от този проблем. И за съжаление ще трябва да кажа, че вече на една възраст от 44 започвам да имам и проблеми с хормони. Честно казано, когато изпитам наистина глад за нещо сладко, обикновено това се случва, когато не си спазвам режима. При мен режима работи последния начин. Трябва да си ям точните количества в точните часове. Изтърва ли дори зелената си ябълка на обяд, съм забелязала, не знам дали се тълпявам или не, че нещата се объркват. Когато страшно много ми се доеде нещо сладко, ако ще го хапна, гледам много да редуцирам дозата. Това е и друг проблем, който при мен има, ако безсънието ми се включи, там е проблема с хормона кортизол, там също изпитвам глад. Но ако ще злоупотребявам с калориите си, гледам да го правя с позволените храни, просто в малко по-голямо количество. Да. И честно казано, вече от едно известно време аз не нападам, не атакувам храна лакомо. Това нещо като че ли във времето го отработих. И такива да притрепервам за някакви храни, давно не ми се е случвало. Освен за Ню Йорк Роуз, Станислав ни е обещал, че след този подкаст ще заведе да ядем. Да, след като приключим с по 300 грама сладолет, ще ядем и Ню Йорк Роуз. Не чувам да потвърждава, но ние ще се надяваме до последно. Ако искаш да виждаш още такива видеа, натисни бутона под клипа и се абонирай за канала ни. А ако си готов да започнеш пълната си промяна при нас, последвай линка под клипа и се запознай подробно с всички услуги, които предлагаме. Стели, след като сменихме локацията, дойдохме на най-хубавото място за нашия прекрасен град, защото ние сме изключителни щастливки, че живеем във Варна. Родени и израснали. Родени и израснали, коренячки. Сега искам да те питам, откъде идва твой проблем с емоционалното хранене и изобщо с това да не можеш да контролираш апетита си на моменти и така нататък? Има ли нещо, което се корени в детството ти? Изобщо как стоят нещата пред теб? Всъщност то не е нужно да сме Фройд, за да знаем, че всичко се корени в детството. И както повечето предполагам хора, аз от много ранна детска възраст, които имат проблеми с теглото, имам предвид хора. И аз като още от много малка съм била обект на много подигравки, на много присмех заради излишни килограми. Това нещо те травмира, това нещо те кара да не се харесваш, да се чувстваш, че си по-малко човек от другите. Каква е причината за тези килограми? Дали това са гени, дали това е нещо, което не успяваш от ранна детска възраст да решиш в себе си? Това аз не знам отговора до ден днешен, но смятам, че е някаква комбинация от много фактори. Но е факт, че това те кара да не се харесваш и да не се обичаш достатъчно. И всъщност, при мен основното нещо, което успях да постигнем, аз винаги казвам заедно, тук включвам и Станислав и другите треньори, ако щете и всички участници, които са част изобщо от проекта Project Fit, е всъщност промяната, която настъпва вътре в самия теб. Защото да, визията се променя, но е факт, че ние можем да не се харесваме
във всички наши форми, ние може и да се обожаваме във всички наши форми. И всъщност това, което се случи с мен през тези 5 години е, че аз започнах да гледам на себе си по един много по-различен начин и да приемам, ако щете, и красотата по един много различен начин. И всъщност това беше основното нещо, което успя да направи Станислав с мен, да ме накара да погледна с други очи на самата себе си. И аз смятам, че и за всички хора, които тренират, това ще е основният и най-ключовия момент, защото тялото може да се измени много пъти, но ако ние вътре в себе си сме щастливи, това няма да има никакво значение. Е толкова голямо за нас. Да, така е. Аз от малка страдам от наднормално тегло и от малка страдам. Аз съм доста суетен човек. Изключително бих казала. И собствените лици. Аз наистина съм много суетна и съответно това е оказвало върху мен и като жена, особено в пубертет, когато започваш да търсиш вниманието на противоположния пол и така нататък. Това е оказвало наистина много сериозно влияние и съответно всеки емоционален срив е водил до самонаказване с големи количества храна. Да. Но това нещо, както вече споменах, моите купнежи да се натъпча, вече изчезват. Сега е много по-важно, което се случва в Project Fit, защото тук за всички са хора, с които се работи, имам предвид екипа на Project Fit, не е само физическата промяна. Тук е промяната в начина на мислене, в начина, ако щете, на възприемане на самата храна. Тя не трябва да бъде наказание или награда, а това просто е нашето гориво, за да живеем един пълноценен живот. Така е. А Стели, имало ли е момент, в който си искала да се откажеш? Което ти е било супер трудно и тегаво и си казала, не ми се занимава повече? От тренировки? От диета? Не, никога. Абсолютно. Въобще като цяло от Станислав и компания? Никога. Не. Най-вероятно, ако се стигне до такъв момент, просто ще го направя, доколкото се познавам. Никога не съм изпитвала такова усещане. Имало е моменти, в които, да речем, някой от трениращите ми изпадаме в някакъв словесен конфликт. После не се чувствам добре емоционално, но това по никакъв начин не ми е повлиявало върху моето желание да съм част от Project Fit. Да. Нямам такъв спомен наистина. Дори наистина Станислав е направил много опити, чисто физически, да се опита да ме откаже, обличайки ме в всевъзможни жилетки, взимайки почти всички дискове, ако щете, от залата да ги нося. Обаче аз пак продължавам, пъшкам, мрънкам, мокам, боли ме, но не, някакси все още не е успял да намеря начин няма. За моето унищожение не го е намерил. Мисля, че това също го провокира да бъде все по-изобретателен. Да продължава да търси. Да. Добре, като едни много градски момичета, значи аз не случайно съм избрала ти да бъдеш моят гост, защото в нашите подкасти с Станислав всеки сам избира кого иска да интервюира и аз си бях на 100% решена, че искам да си ти. Първо, защото страшно много те обичам, второ, защото си ми моята кръвчица и разкажи ми малко за партитата и въобще за другата страна на Project Fit извън залата. Ами всъщност тези преживявания трябва да бъдеш част от тях, за да разбереш за какво става въпрос. Може би искам да започна с последното такова парти, на което успях да убедя моя съпруг да дойде. Той не е част от Project Fit, не тренира при нас. Много е слушал, познава отделни лица, но никога не беше присъствал на такова събиране. И за мен беше много интересно каква ще бъде неговата реакция, защото той е доста парти човек и цял живот е бил такъв, но все пак това са хора, с които той има 20 години разлика. И не знаех доколко ще му допадне. Истината е, че в момента, в който се качихме в колата, това беше парти по случай 6-тия рожден ден на Project Fit на Крапец. Честно казано, аз не знаех какви очаквания да имам, но е повече от ясно, че аз винаги от уважение към теб, Рони, към Станислав, винаги ще присъствам. Думите му, когато ние стръгнахме, беше: ей, много ме е яд, че не си взехме палатката да останем, наистина е страхотно. Тези хора знаят как да се забавляват.
дори като човек, който не е част от този проект и не ги познава повечето момчета и момичета. Истината е, че всички хора, които тренират в залата, всеки един е много специален по-своему. И всеки един имаш какво да си вземеш, какво да научиш, как да се обогатиш. Поне лично за мен тези хора са безценни съкровища. Няма да изпадам в детайли да говоря с имена, защото ще пропусна някой и той ще стане обиден. Но на тези партията наистина се чувства една лекота, чувства се... истинско парти се случва. Няма нищо, което да бъде напрягащо, изнерващо или да се чувстваш дискомфорт, какво си облякал или как изглеждаш. Ти си там просто да се забавляваш и се чувстваш щастлив, свободен и наистина успяваш да разпуснеш. И дори да си човек, който тренира от един месец в залата или някой като мен от 5 години, мисля, че усещането за всички е еднакво. И всяко едно от партията е много различно, много специално и си е за себе си. И това само може да бъде още един допълнителен стимул за хората да се докоснат до Project Fit. Така е, значи има за всеки го по нещо. Миналата година на 5-я рожден ден на Project Fit, като за юбилей направихме Холивуд парти, където бяхме с голите гърбове и роките до земята. Тази година бяхме абсолютни колшари на палатки на Крапец. Хипари! Добре, хипари. Много ми е интересно до година какви ще бъдем. Стели, сега ти предлагам да отидем да пием по едно кафе и да си кажем още няколко неща на едно любимо наше място във Варна. С най-голямо удоволствие. Стели, имаш ли крайна цел и крайна точка на това пътешествие, което си започнала в Project Fit? Да ти кажа, не знам, не съм се замисляла, защото някакси... Не знам как да ти отговоря честно на този въпрос. Много ме затрудняваш, защото аз не го възприемам като... То беше проект до първите свалени килограми, оттам насетне е част от живота ми просто. Нали, за едно да ме питаш какво го планираш в този живот, да го живея, просто да го живея. Така го усещам и Project Fit. Аз просто не мога да си представя ежедневието си без Project Fit. Нали, имам дни, в които наистина или съм възпрепятствана от работа, или съм много изморена. Тогава мога да откажа една тренировка. През следващата седмица ми предстои поради други причини малко по-малко тренировки да направя, но като цяло такова нещо, което да имам цел. Не, вече не. За мен вече това е част от моя живот. Супер. И просто не подлежи на никакво обмислене, че дори не мога да се представя, че няма да има Project Fit в живота ми, но обикновено избягвам вече да правя такива коментари, защото шефа отгоре се смее. Много най-големия шегаджи и може някой път да те постави в ситуация, в която просто по независещи от нас обстоятелства нещата да се променят. Знаеш ли, след една година може да не живея в България, може много неща да са различни. Може, да. Но на този етап да. Добре, това, което мога да ти кажа е, че всъщност според мен ти изпълняваш изцяло целта пък на Станислав, защото аз смятам, че това е нещо, на което той най-много иска да научи хората, които тренират при него, че това нещо не е еднократно посещение, еднократно сваляне на 10, 15, 20, 30, 70 кг. Това е начин на живот, това е процес и както има един лав, нали, trust the process. Мисля, това е според мен нещото, заради което така сте си се мачнали един друг, тази модерна дума, защото ти наистина си разбрала същината на това, което той прави, на което иска да научи всеки един от последователите му, да точно прозвучи като секта, но не на хората от тази общност, която всички заедно сме създали. Ама аз според мен думата последователи в случая е изключително точна дума, не е да го поглеждаме като секта, а защото това наистина е една идея и ако ти не повярваш в нея, както времето показва, нали, с много хора, които не се чувстват комфортно и не го приемат, не приемат тази идея, че всъщност ти наистина няма да намериш място в Project Fit. Наистина трябва да повярваш, наистина трябва да се довериш на това, което той ти казва, на тази гледна точка, че тя наистина е правилна
Не само за това как ще изглеждаш, ами и за здравето ти, защото преди всичко правилното хранене, двигателната култура, това води до едно много по-добро здравословно състояние. А това с вече физическата красота е много относително. За някои анорексично слаби жени са красиви, други харесват жени с малко повече форми, обем. При мъжете е по същия начин, така че според мен тук идеята не е толкова за самата визия, а тук идеята е наистина за здраве, за тонус, да се чувстваш добре в кожата си, най-вече за начин на мислене. И да, ние всички сме негови последователи, защото ако го няма Станислав всъщност, няма ние кого да следваме. Учителя Златарев. Ами да, учителя Златарев, аз съм сигурна, че неговото призвание не е случайно и че той е роден с това нещо. Но вече кой какво избира за себе си е въпрос наистина на лична ценностна система избор. Аз съм си го избрала и аз, както казах, за мен това е моят живот и нито ми тежи. Аз дори вече наистина с ръка на сърце казвам, че когато ям някакви забранени неща от сорта на, примерно, сандвичи и пици, те не са толкова забранени, но наистина са неща, от които аз съм отвикнала. Аз чувство физически вече не се чувствам добре. Но когато не си го пробвал, няма как да му повярваш. Така е. Да. Затова аз мисля, че думата последователя ми харесва. Ние сме негови последователи. Ако искаш да виждаш още такива видеа, натисни бутона под клипа и се абонирай за канала ни. А ако си готов да започнеш пълната си промяна при нас, последвай линка под клипа и се запознай подробно с всички услуги, които предлагаме. Така, финален въпрос искам да те питам за най-комичната ти случка в залата. Тебе такива неща не липсват. Всъщност много ме е страх да не прозвучим леко вулгарно, но всичките най-комични ситуации, които са се случвали в тази зала, тъй като има определен набор от думи, с които всеки, нали, от Станислав или другите треньори се служи. Когато знаеш, думите са в конкретен контекст, те имат един смисъл, но когато ги извадим оттам, те звучат по различен начин. Най-любимите ми комични ситуации, съжалявам, са били свързани обикновено с изпълнява се дадено упражнение, но ти не виждаш какво се случва и само се чува. Усещаш ли го по-навътре, когато говорим за работа на мускули. И всъщност, нали, съжалявам, не искам да звуча вулгарно, това са най-комичните моменти, защото обикновено в този случай някой слиза по стълбите на залата и изобщо не вижда какво става и се избухва в един неистов смях. И това са били множество такива ситуации. Разбира се, надявам се, че всички ще го разберат с чувство за хумор. Това са най-големите ни така епизоди и преживявания. И друго, което беше наистина много смешно, явно в първите седмици от моя режим преди 5 години, когато започнах, наистина съм била много гладна. Сънувах как Станислав супер настоятелно ма кара да ям десертче, киндер, сериали или нещо подобно. И отивам в залата и го питам най-откровенно: ти каза ли ми да го ям това нещо или съм сънувала? И той стои ма гледа и недоумяващо, защото той няма идея първо кой е този десерт. И аз почти със сълзи на очи му казвам: не може ли да е друго, защото това не го харесва. Това никога няма да го забравя с това десерче. Ако трябва да съм честна, до ден днешен не мога да спомня истина ли, но съмня да е било истина. Много ме съмнява. Сега, Стили, предстои да ти покажа нещо, което всеки, когато снимаме, отправя предизвикателство към следващия гост на подкаста, като той не знае кой ще бъде следващия. Ние самите в случаите до сега също не сме знаели. Така че сега ще ти покажа едно предизвикателство, което отправя към теб Даката, нашия страхотен приятел, който свали вече 70 кг. Така че сега е момента да ти го покажа. Аз виждам да че говориш за моите значения. Има един по-специален, който знам на къде биш, който е изрисуван по един много интересен начин и много малко хора са го пробвали. Нека следващия да започне кадъра на следващия подкаст с това как използва този уред. и да си го кажем директно, следващия трябва да се навре в фризера.
Моля, те не ме мрази, който е за ти. Не те мраза как, даже много те обичам. Да, разбира се, че ще го приема предизвикателството. Дака, не само, че не те мраза, обичам те, защото аз обикновено уж искам да ги приемам предизвикателствата, пък трудно се накамвам. И ето сега заради тебе ще го направя и да видим какъв ще бъде ефекта. Със сигурност чуйте много писъци, но ще бъде много забавно. Значи предизвикателството прието. Ето, Имаме го обещано. обещано. Ще ли как спри да влезеш? И още едно последно дълбоко до край, което за засичане се достатъчно. Продължавай, не си накъсвай дишане. Колкото да иска да се секне дишането, ще трябва да правиш обратно. Айде, вървим до пет. Вървим до пет. С дишане. Едно обича. Дълго две. Три, за ръцете. 4, следва. Айде. Браво! Браво, Машик! Браво! Как се чувстваш сега? Делфинска кожа има ли? Стилитка, много ти благодаря за този разговор. Вярвам, че ще бъде полезен, интересен, забавен за хората, които ни гледат. И просто ни пожелавам на всички нас до края на дните ни да си с нас, да си в Много живота ни. благодаря и аз също си го пожелавам. Няма случайни неща, това е повече от ясно. И искрено се надявам хората да се забавляват, които го гледат. Надявам се все повече последователи да има Project Fit и страшно много ви обичам вас и наистина се надявам никога пътищата ни да не се разделят. Дай Боже!